Съмър Кирън. Здравейте, твичери! Днес отиваме на острова на прасетата. За тези от вас, които не знаят острова на прасетата и за първи път попадат в канала или са абонати отскоро, ще ви разкажа набързо за какво става на въпрос. Острова се намира по средата на Дунава. Ние ще трябва да прегазим Дунава, докато е ниско нивото, да се надяваме да не пуснат шлюзовете от Сърбия, за да дигнат нивото, защото после няма може да се върнем и трябва да се обаждаме да се търсим лодка, ако изобщо има обхват, а го наричам острова на прасетата, защото има диви прасета. Миналия път стреляха ловци по нас, свищяха от всякъде куршуми. Дори пред мен излезна едно диво прасе, докато ловджията беше тръгнал на разходка и не си стоеше на посията. Сега ще ви пусна кадри от там, за да видите какво стана на въпрос и след това тръгваме. Ето малко увод. Това се снима, друга я захапа, бе, друга я захапа. Другата е крокодил. Изстрел, изстрел. Този път, освен спининг чанката, съм си приготвил и ярко червена шапка, защото миналия път бях в една тъмно кафя, точно като диво прасе. Изглеждах и шубраците, предупредиха ни да не ходим, обаче ние отидохме, защото бихме доста километри, за да стигнем до там. Този път съм подготвен. Ако нямам ловджи, ще я махна и ще сложа нормална шапка. Са, приготвил съм три кутии, миналия път ловихме щуки и костури. Не се знае какви риби са попаднали в тези канали, които са по средата на острова. Общо взето, когато е високо нивото на Дунава, този остров е целия залят, стърчат само дърветата от него. При рязко спадане рибата, която е вътре в гората, остава в тези дупки. Когато отивам на непознато или слабо познато място и не знам какво да очаквам, взимам много примамки. Сигурно съм взел над 100 примамки. В клипа ще видите какво точно съм взел, така че останете и го изгледайте до края, не пропускайте нито една секунда. Хайде, пускаме се в това приключение, останете с мен до края. Ти пристигнахме в радиационния град, в атомната столица на България. Днес, акото отидем на Дунава, понеже е острова къмжи от прасета, Стефан и ловец ще ни разкаже малко повече за прасетата и могат ли да ни нападнат, защото миналия път, като ми излезе прасе, излезе от другата страна. Той ще ни разкаже малко повече за дивите прасета и нападат ли хора и така нататък. Така че останете с нас, ще бъде интересно. До минути сме там. Там в общината ни вкарат през деня с белезници, защото един приятел се напи, изпочупи лампите около дома на енергетика, при което ни вижда Сота. Не съм аз, друг приятел. Друг приятел, да. Се вижда, той като щраус човек си мисли, че ще се скрие. И, ама това такива две палки му иши. А ние избягахме, ама като видяхме, че той го бие с палките и се върнахме, врато. И ние и вас. Еми не бе, да си го вземем. И ни вкараха в полицията. И на другия ден той изтрезнял и разправил. Не бе, вика, никой не ме е удрял, аз се скрих. А маткото е такива черно лилави и виси имаше на гърба две. Не имам добре. И това е човека, от който идва Yes Baby в клиповете, ама трябва да изнамера клипа, е тук, фана една штука на пристанището, 3 кила. Имаше Yes Baby, Yes Baby и се трепереше целия. Само трябва да го намеря този клип да ти го покажа. Значи добре направих, че си взех червената шапка. Днеска нали не трябва да има овци? Батко, знаеш колко е опасно това? А тия са цяла армия. Нивото на Дунава е толкова паднало, че хората минават с джипове. За щастие ние сме с як джип, така че и ние може да преминем. Въпросът е да минем по правилния път. Обаче по-притеснителното е, че това всичкото са армия с пушки.
Това ли е лодката? Да, бе. Мега як. Абе, как не са ви гръмнали, бе? Имаше 300 ловджии вътре. Къде? Ни сега влезнаха 5 джипа ловджии. Вчера ли как? Е, сега, да, вчера. Или вие? Е, вчера ние имате ловджията. Те като си тръгват. А, имаше яко следи от прасета. Ага. И мен това ме беше страх, нали, да не? Да няма ловджии. Да не стане хвам. Защото сега ни помолиха да не ходим. Аре. Да не стане беля, ами сега ще чуеш Стефан, какво ще кажа. Майче, откритихме вратата на джип. Задната. Аз съм забрал да отворя и той реши да върти гуми и да дава газ по това. А, и тя си е такова. И тя направо от към шичния удар почти си изкърти. Пант? Да. По принцип, за това не е добра да возиш, брат. Не заха да не ходим на средния канал. Що? Не, бе, пожелателно е да не ходим. Те миналия път ние като бяхме и това ни казаха. Е, то си ме помоли директно. Да, бе, те миналия път ни помолиха, за да не стане фал. Казаха, че са две дружинки. 4-5-6 джипа влезнаха вътре в това. Да, бе, знам. А ти какво викаш, те на обяд приключват? Ако убият парсе, казаха, че си тръгнат. Ама ако не падне. Ще убият, това е фрашкан спорта. Нали? Не. Шумата ги потръсна. Дали? А какво било? Пълно със следи от прасета. Вчера беше мазан. А имаше ли ловци пак? Не видяхме, имаше следи. Те си били тръгнали. Те на обяд си тръгват и миналия път си тръгнаха на обяд. Ами айде. Набързо се изнизахме. Това лови след, не мога да се затвори. Да, ама топантата да не е провиснала много. Ми провиснала, поне с 5-6 см. Ей. Ама то... Той даде яко ряз човек и само ще чуе така бам-бам три пъти. И вратата си беше така отворена. Не, тя беше притворена. Притворена и ние като тръгнахме и тя... Коли? Не? Просто пак ми клавна. Верно ли е? Да, бе. Илянчо с Фулренджа тук много ги усеща. Ама тия първия път е по води малко. Да, бе, да, бе, мисля, че се откачи, ама... Тоест, тя се откачи и после пак ми нападна обаче. Или мога па да отхлабила и да е била пак там. А? Ти са кухи си теша. А, тия са китайските. Е, за това. Ти ще чуеш, то се откачил. Да, бе. Шанс. Слагай си хубави такива морски даже. С първото фърна, човек. Ама го бутна само. Мисля така дън-дън. Ти и Боби ме кефи, ама я мета фацово такова. 50 грама с СДГ-хито. А какво викаш в ония канал там, дето си ги ловиме, там е жмел три. В тия мрежи е пълно с оклей, бе. Обаче не са маркирани. Борбен. Как трябва, ма много борбен човек. Давай на силикон яков. Борбен човек. Давай на силикон яков. Оп, чай ще затъна в тинята. Много бяло е. Е, те са такива. В тиняка. Чакай да не ме изпружи. Пази силно тури, бе. Ох. Браво. Разписа. Нали съм ти казал? Браво. Ето и първата штука за деня. Удари на фиш, колко е? 12 см. Трети номер. Много красиво. В мрежите. Да, ги питаме. Бе, штуки търсим. Вие добре ги дирите, ама тия гадове ще минат в развазо. Прасетите ли? Да. От тук ли минават? От тук избиват ятата на 2-3 места. Аха, е от тук. А те има ли големи? Виж. Да. Няма глупо, няма влезне тук дълбокото. Аха, а ще мина е от там? Е от там минава и е от там минава. Аха. Ето такива са, ти справи сметка. Кво такива? Такива са следите? Такива са купите. Вчера ги видях купите на там. По колко са? По 150 кила? И 200 нагоре. 200 нагоре? Майко ми. Почина се гърми. Почина се гърми. От другата страна гърмат пасъци.
Май спатици, не знам какво. А добре, така, че... ние с вас, примерно, не мога да тръгнем. Ние идеята ни беше да отидем, но ние локви оттатък. Няма шанс да идете. Там е опасно, нали? Там ще ви гръмне някой, ще направим беля. Ага. А ако стоиме тук, па тук има шанс за прасетата да минат. Това е положението. Предпочитано да ме сгази прасе вместо гръм. Или викаш, не се знае кое е по-лош. Не, че е още по-зле. А. Те разпори, като стоите, идете, закара до гръда си приключва. Верно ли? Направо те цепи, говоря сериозно. Да. Така че ние ще ви пазиме, но... Значи насам няма гърма. Да. Наташа се стреля, но... А ти това ли е, тук ли е твой район? Значи аз ще идея там по-нагоре, тук ще дойде другото приятел, че слодката, къде ще докара още го начин. Да, и той ще ги дебне, те ще ги дебнат тук. Там, нека да ще съм по-нагоре. Ага, значи я стоиме тук до вас. Еми ако искате, стоите тук, ще гледам да ви пазим, но за прасетата не отговарям. Да. Да. Но ако излезне буклука, там трябва да го варда, да дойде насам и да го стреляне така. От тази вода знам ли къде ще фърнете това бренике. Ага, ага. Ей какво. Да. Куршуме. Ама то един, не се съчми. Или бренекето, колко нули бех? 13 нули, не стрелям с 13 нули. Само бренеки. Само единично. Никога не знаеш къде ще фърнете. Да. Така че... Викаш си е опасно. А вие кога ще приключите? Еми не знам. Час и половина, два. Докато ги опукат. Е, ако излезе, ако ще излезе... да избият на много места, то относително. Еми да отидем някъде друга да ни е и след това да се върна. Това оръжие да не стане беля, не че ми пречи. Да бе, да, знам, ние пак е, миналата година знам, пак така идвахме. Знам. И тогава настана екшен по едно време. Да. Бушна се гърми, излизаха прасета, ама ние бехме до... тогава с вас до локвите. Mm-hmm. А тук само прасета, вълци такива работи няма. Койоти, чакай. Татък излезнаха два или три вълка, но бехме далече. Ага. Ще да им стреля, защото само да го плаша безмислено. Да. Сега ще питаме Стефан, къв е шанса да ни прегазат прасета и агресивни ли са имали шанс да ни оттрепат? Кажи като единствения ловджия в групата, опасни ли са прасетата за хората? Принципно прасетата никога не биха нападнали хора, стига да не сме им на пътя и евентуално ако няма майка с малки, която се опитва да ги защитава. Тоест така случайно няма да те нападне, ще избегне. Случайно няма да те нападне, но тук може да видите мястото. Реално има вода от едната страна, от друга страна е Дунава и те имат само тази ивица, по която тичат. Там нагоре видяхме и дири от доста едри прасета, което ни гарантира наличието им и със сигурност не искаме да бъдем на пътя им, когато ловците ги подгонят. Той ловецът това каза, че от тук мога да ни прегазят. Абсолютно ще минат през нас като през... Ето, каква на рана мога ти нанесе едно прасе? Може да ти щупи краката в най-добрия случай. По-лошия случай, раните и пораженията са доста по-сериозни. Без значение дали сме на риба или на лов, винаги сигурността трябва и безопасността винаги трябва да е на първо място. Затова ще послушаме колегите овци и ще се преместим. А няма стоим на пътя на прасетата? Не. Все пак не сме на корида, а на рилоп. Добре. Тие с мрежите ли са? Не, с оранжеви шапки са. А? С мрежите са. С мрежите ли са?